Срещнахме се много отдавна, почти в началото, когато почна да съществува БЦНП, търсейки правна консултация със сигурност. И преминахме години наред в тези си взаимоотношения с гражданска организация, която има нужда от някаква юридическа помощ и друга, която всъщност е единствената, която целенасочено предлага такава на гражданските организации. Със сигурност, когато настъпи 2017, кризата, в която имаше много засилен черен пиар към гражданските организации, в което всички бяхме виновни, всички бяхме източващи средства. За мен това е началото, в което гражданското общество си даде сметка, че трябва да се обедини, да си говори, да разбира каузите на другите, да ги приема като част от каузите си и това според мен е суперсилата на БЦНП. Успя някакси да застане като точката, която събра различните типове граждански организации около това какво значи да си гражданска организация и какво значи да опиташ да помогнеш в каузата на някой друг, която не е твоята конкретна лична кауза. Според мен има три неща, които БЦНП е абсолютно единствена за мен организация. Сигурно тази юридическа помощ конкретно към гражданските организации. Това някой да ни оказва юридическа помощ за съществото на работата ни, за субекта, е нещо, което е изключително рядко. Другото е социалното предприемачество. През годините това е фокуса, който изключително много промени сектор, но това, което за мен е безценното на БЦНП, е точно това създаване на пространство, в което гражданските организации да могат да си общуват. Природозащитниците нас ни води много силно каузата в нашата работа. Всичките сме луди на тази тема, докато юристи малко съм по-скептична те колко ги води каузата, но това, което видях е точно това. Толкова да ти е на сърце гражданското общество, че да си готов да се хвърляш във всякакви битки и това е, което аз виждам в екипа на БЦНП.